Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси и темите, които повдигате. Една от тях буди изключително голям интерес през последните седмици. Това е темата, свързана с бъдещото сътрудничество или по-скоро с преговорите между Фернандо Алонсо и Макларан Хонда. Какво ще се случи? Какво се случва и изобщо ще има ли смяна в управлението на Макларан, нещо за което също се говори. Какво е моето мнение? Се интересува един от нашите потребители под едно от предишните видеа, които сме изпратили. Вече почти ясно, че Алонсо ще каде ли Макларан или ще почива и че заедно с Хонда, с Хамид Бин и Са, и с Бергер, вероятно се опитват да свалят Рон Денис. Изобщо каква е ситуацията? Значи в последния броя на списанието сме направили един материал, който е сравнително подробен, именно за последните преговори и за промяната в начина, по който се водят те, откакто бе обявено от Себастиан Фетел напускането от него на Red Bull през следващата година. Защото това промени много и преговорите, които се водеха между Алонсо и Макларан, тъй като позицията в Ферари почти 100% ще бъде заета от Себастиан Фетел, т.е. Алонсо не може да лавира и да каже не, аз ще остана във Ферари. Очевидно е, че трябва да търси начин да се договори с Рон Денис. Рон Денис е изключително опитен в тези преговори. Веднага е потърсил начин да свали заплатата на Алонсо при евентуално негово ангажиране в отбора. Това е един много интересен компонент. Другия е, че Алонсо при всички случаи търси начин да подпише договор само за една година, ако изобщо това е възможно с Рон Денис, и да търси след това възможност при евентуално отваряне на позиция в Мерцедес да се присъедини към тях. От трета страна, действително са акционерите на Рон Денис в Макларан, в лицето на инвеститорите от Бахрейн, не са доволни от начина, по който се развива отбора, не са доволни от това, че Рон Денис не намери генерален спонсор. Хонда са готови на всичко, за да ангажират Алонсо. И картината е наистина сложна, защото не случайно наистина Бергер се появява толкова често вече в всички коментари, свързани с бъдещето на отбора, защото не е изключено в крайна сметка и самия Рон Денис да бъде принуден в една нова ситуация да продаде своите акции в отбора и всичко да се промени. Но онова, което според мен е най-вероятно в крайна сметка ще се случи, ще се намери някакъв компромис, който ще бъде така формулиран, че да бъде максимално изгоден за всички. Примерно договора на Алонсо ще бъде за повече от една година, но ще бъде с перформанс клауза, която ще му позволи да напусне отбора, ако, примерно, както Фетел не е в първите 3 до 30 септември през следващата година. Естествено, че ще се изчаква да се видят как ще се развият събитията в останалите големи отбори. Парите, предполагам, че ще бъдат намерени, тъй като това, което прави Хонда като инвестиции в момента, е наистина изключително сериозно. Толкова квалифицирани инженери от всички сфери на науката се събират около конструирането на новия двигател, че да, макар и в началото вероятно да не тръгне всичко както трябва, перспективата ще бъде добра в сравнително обозримото бъдеще, което значи, че Алонсо сам вероятно няма да иска да си тръгне след първата година, ако нещата се развиват добре. А що се отнася до личните отношения между Алонсо и Рон Денис, смятам, че те при всички случаи ще бъдат поставени на заден план при една много интензивна, съвместна, обща работа в интерес и на едната и на другата страна да се върнат в най-високите нива на успехи във Формула 1, защото нито Алонсо, нито Макларан са в
онази позиция, в която биха желали да бъдат. Тъй, че според мен ще бъде търсен компромис и вероятно ще бъде намерен компромис и то в съвсем, съвсем обозримо бъдеще. Арабите са изключително силно мотивирани също отбора да се върне там, където беше, защото те имат огромната амбиция да направят от Макларан като цяло, като компания, онова, което е Ферари. И те инвестират изключително големи, не само средства, но страшно много усилия да се тръгне в тази посока и да придобият една марка, която ще бъде с много години напред в бъдещето печеливша. Плана е много, много интересно изграден. Да видим как ще се осъществи. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно съвсем, съвсем скоро.